Здравейте, мили хора, аз съм Крис и днес реших да се опитам да съставя правителство с героите, които аз озвучавам. Време е моята политическа партия, Анимации за България, да представи своето проекто правителство. Бихме могли да започнем с най-важното, а именно министър-председателя, но него ще оставим за по-нататък, тъй като няма как той да се справи без министър на финансите. Но, преди да обявим тази роля, искам да ви помоля да ме последвате в Instagram. За 10 000 последователи ще направя изключително специален giveaway. Нищо, че имам по-малко от 1000 в този момент, но последвайте ме в Instagram. Продължаваме с видеото. Министър на финансите. За този важен пост е нужен човек с много опит, който е неподкупен и мъдър. Той трябва да знае как да излиза от трудни ситуации и как да се справя с проблеми, които са по-големи дори от самият него. Затова нашият министър на финансите ще е Лойд Гармадон от Нинджаго. Той е идеалният избор, тъй като има твърди морали и не би бил податлив. Той не се отказва дори в най-трудните моменти и като цяло е доста мъдър. Министър на вътрешните работи. Министърът на вътрешните работи е много важен, защото той управлява не какво да е, ами полицията. Тоест, този човек трябва да е изключително целенасочен и да няма начин да премине към лошата страна на нещата. Един такъв човек от нашата партия е Дан Кузо от Bakugan Battle Planet. Той има много опит в управлението на безредици. Справил се е с всякакви престъпници от много различни прослойки на обществото и най-важното, умее да работи в екип и въпреки крехкото си его, никога не се самозабравя. Министър на външните работи. Позицията на министър на външните работи се нуждае от човек, който да е изключително добър в говоренето и създаването на емоционални връзки и убеждаването на хора. Всички тези качества видяхме ние от нашата парламентарна група Ситън от Кучешки живот. Той накара своите родители да приютят Бейли и се грижи за това куче цял живот. Министър на околната среда и водите. България има изключителна природа и затова ни трябва някой много загрижен за нея на този важен пост. Перфектният човек би бил Стъбинс от Доктор Дулитъл. Той има огромна любов към животните и природата и ще ги пази с всичките си възможни ресурси. Така че и следващите поколения да имат достъп до нашите страхотни гори, планини, реки и така нататък. Министър на туризма. Позицията на министър на туризма е много важна, защото природата на България трябва да е споделена със света. Затова агент Бинки ще поеме ролята. Той има много опит в туристически мисии в космоса. Един агент работил в космоса, знае много добре как да се справи и с прекрасната ни природа. Министър на младеща и спорта. В интерес на истината, този пост беше изключително сложен за решаване, тъй като нямаме големи спортяги в нашата парламентарна партия, но решихме дружно да погледнем към този пост по един малко по-модерен начин. Затова на поста ще застане Ерик от новаците. Той не се занимава с конвенционални спортове, но е експерт в електронните такива. Освен, че ще развива традиционните спортове, той ще създаде нова и по-грандиозна сцена за гейминг събития в България. Министър на образованието. Образованието ще поверим на един човек, който много обича да научава нови неща. Това е Барбадан от Барбароните. Той ще направи образователната система за деца на всички възрасти. Тъй като всички знаем, че в момента тя не е прекрасно адаптирана за всички и всеки път образователна реформа значи, че все по-малки и все по-малки ученици ще учат все по-труден и все по-труден материал. Барбадан ще оправи това. Гордея се с него и съм сигурен, че ще се справи. Министър на културата. За това министерство борбата беше голяма. Но един кандидат показа уникални възможности и за това го избрахме. Банга от Пазител на ловските земи е певец, танцор и е работил с Дисни. Той ще се бори за развитието на българската култура, като едни от най-важните точки в дневния му реч ще са преговорите с Netflix за български дублаж и сериали, продуцирани за и в България. Също така на дневен ред ще бъде задачата за справедливо заплащане на хората на изкуството в България.
министър-председател! Най-важният пост, а именно на министър-председателя, се дава на най-умният и най-добрият сред нас. А това е Линкълн Шумър. Неговите планове рядко се провалят и той се бори до край за всяка цел, която си е намислил. Заедно с този прекрасен екип от министри, той ще издигне България на едно ново световно ниво. Това, скъпи избиратели, е проекто правителството на Анимации за България. Ако имате възражения или други идеи за дадени постове, моля напишете ги долу в коментарите. Шегата на страна. Искам да благодаря изключително много на членовете на канала, които дори и докато бях неактивен, все още ме подкрепяха. Без вас това видео нямаше да е възможно. Ако то ви е харесало, оставете един палец нагоре, абонирайте се с камбанката и не забравяйте да го споделите с приятели. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се, че направих деня ви поне една идея по-добър. До скоро!